Днес ще ви вземем на турне с нас, понеже днес имаме 2 представления. Утре имаме едно, ще спим в Кнежа, ще играем в Кнежа, след което ще играем в Плевен и се прибираме. И за това ще ви взема с нас да видите как минава едно наше турне. А това там отзад е Кирчо. Какво ставало? Ще беше стълбите си някъде там исках да си направя фотосесия с децата. Не, децата там да играят пред стълбите, беше много приятно. Че върви и говори това. Почитка в Плевен. Кирец, кажи нещо. Нещо. Ти си забавен, говори. Да. Добър ден! Сме 166 км по-късно. Може би, защото селото е просто трудно за... Да. Сушица. Ма се отпусна. Не ми отпуснах се. Първо се обаждах на Радков и той ме попита, защото предния път пак така бе. А той ви чук-чук, цветя. Да играеш пред деца е доста по-изморително и доста изземащо силите, отколкото да играеш пред възрастни. Те са супер неподправени реално и ако нещо не им харесва, си го казват супер гласно. И обратното, ако нещо им хареса, реакцията е толкова дълга и шумна, че просто е много трудно да ги овладееш, но слава на Бога, успешно завършихме представлението и до вечера в 6:30 имаме още едно. Не сме от тях по Чудомир. И сега ще заредим малко сили. За до вечера. И отново. И сега стаята, която е дослоена. Да си оставим нещата. Стаята е много приятна, малка, едно легло и даже имаме тераса. Не се изгубя в това перде. Да, ето. И баня с туалет. Даже има и кабина. Вау! Добре, лека нощ, защото съм супер изморена и смятам да си почивам. Чао! Вече сме в пълен състав. Да, здрасти. Той е впечатлен от Кнежа. Да. Книжа. Починахме си вече и отиваме за второ представление. Ето го и Здравко. Ето го и Здравко. Чакай да го видим. Здравко. Не го фокусира. Фокусира. Ето, смихнат се. Добро утро и от следващия ден. Вчера не съм снимала повече, понеже нямаше какво да ви снимам. Сега часът е почти 11. Слизам долу да изпия едно кафе, след което да оправяме багажите и ги натоварваме в буса и тръгваме към Плевен. В Плевен ще пристигнем доста рано, така че ще имам доста време, в което няма да имаме какво да правим и ще ви снимам някакви неща. Така че, чао за сега и ще се видим по-късно.
Плевен сме. Плевен и все още нямаме никаква зараза. Кандио. Каква зараза? Кажи, как е в Плевен? Плевен като мини самолет и фаща спин. А защо спин? Защото Плевен е града с най-много жени на глава на население. Да. Дъге или Плевен Дъгоду. Ако Плевен Дъгоду го няма, ако мини с самолет отгоре над Плевен, фанала си спин веднага. Значи водя водих се. Да разкажа ли историята? Какво да разкажеш? Историята като малък. Ами не. Моля те. Искам. Сега ще ви покажа сцената. Читалищната сцена в Плевен, не на театъра. Ето още една, да. Какво? Аз току-що снимах. И Гошо вика, ще снимах, бе? Колко човека побира? 500. Спомняте ли си, че ви казах, че хотел в Кнежа е много хубав? На видеото го казвам, защото го гледах току-що. Супер мръсно. Наистина супер мръсно. Даже си сложих тениската, с която бях през деня на възглавницата, за да мога да спя, защото беше мега въртително. Сори, ама... Това е положението. Айде. А то дали там е позволено да ходим? А тя тази сцена като камерна сцена ли се явява? Отиваме в четене. Някакво литературно четене и за някакъв моноспектакъл. Тук може да направим един перформанс. Я изпълнете нещо. Тоткеле чушка, червена, 3 пъти в манджато. Браво! Браво! Нямам сили Тоткеле да ти чушка. партнирам. Ето той е неуморим. Нямам сили да ти партнирам. Щастлив ли си? Може не съм ял от лято. Да. Аз не искам да възпитам. Не искаш, ама. Гърните пита. Дали? Киро, какво пак ближиш, бе? Искаш ли за да даде? Киро, какво прави? Пак ближи. Еми, това е живот. Детето ми се разби нещо. Когато един обича друг, а другия обича и се получават двама. И ми се получава един, друг, трети. Какво да ги правим тия тримата? Какво ще ги правим? Дай да ги поканим в театъра. Да гледат представлението в Другия театъра. четвъртък. Да, и тримата Слуга на дама господари. в голяма зала да се обичат. Да. Добре. Дали ще можеш да изимитираш? Мога, но тя е много като компютър. Ти си по-яка! Искам да го научиш, моля те! Искам да го научиш! Ще отида и цял ден ще лежа на сянка. Не мога да се пустина и да се спомня. Ако искаш, ще отида... Какво е това вътка? В ръката съсък. В ръката съсък. В ръката, да, какъв подканче. Да, прекрасно, прекрасно. Чао, чао. Утре, колеги, в колко ще ставаме? Рано. Прибрахме се, това беше от нас. Отиваме да спим. И утре пак. Айде. Затвори ми го. Кое е затворено? Служи ръка. Тук ме нападнаха мухите.